Добре, още подробности в новините. Сега влизаме в анализ тук в студиото, заедно с Румяна Дечева, бивш заместник-председател на Обществения съвет към ЦИК. Здравейте и добре дошли. Благодаря за поканата. И Стефан Манов, който е също част от Обществения съвет в момента на Централната избирателна комисия. Здравейте, господин Манов. Надявам се връзката ни да е добра. Чудесна е за сега. Рисковете, опасностите, целият процес, който те първа, той вече е стартиран, но има ли рискове да бъде възпрепятствано машинното гласуване оттам да започнем, защото вече излязоха едни въпросителни, така с въпрос заглавия в някои медии. Възможно ли е заради празниците, видите ли, машинното гласуване да бъде отменено? Госпожа Дечева. Благодаря ви много. Струва ми се, че ако нещо не е рисково, това е способността на Централната избирателна комисия да подготви всичко това, което е технология, за да можем ние да гласуваме. Рискове, разбира се, има. За мен най-големият риск, както много пъти си говорим тук с вас в студиото, е, че ние ще отидем отново да избираме добре информирани за това кой кога е нещо е сертифицирал, кой кога нещо е теглил жреби, но ще отидем на избори отново без да бъдем наясно с това какво избираме. А за мен основното в тези избори са изборите за Европейски парламент, а не защото е по-важен от националния, защото това задава по-широката рамка на нашия живот като граждани на страната и граждани на Европейския съюз. След това са нашите национални избори и връзката между нашите вътрешни политики, вътрешни въпроси и онова, което се случва в Европа. Ние отново ще отидем на избори, повечето от нас няма да знаят какви са европейските институции, които директно зависят от Европейския парламент, който ние избираме, защото останалите пък не ги избираме. Но от нашия избор и от нашата политическа култура, избирайки Европейския парламент и тези 17 от 720-те депутати в Европейския парламент, всъщност нашата обща европейска култура ще постави пътя към развитието и на всички останали институции. И това всъщност за мен е големия проблем, че ние ще пропуснем големия разговор за Европа и за България и за себе си. И ще се фокусираме на вътрешно-политическия избор, който ще направим. И не само това. Притеснявам се, че политици ще ни вкарват през цялото време дали ЦИК може или не може да направи нещо, което има мандат, дали някой друг може или не може да удостовери нещо. Сега, господин Манов, давам думата и на вас. Дайте първо по моя въпрос и след това, разбира се, взимам повод от думите на госпожа Дечева за това, че не знаем какво избираме. Може би в смисъл на информационната кампания, дори която трябва да бъде проведена. Но първо, имате ли опасения за машинното гласуване? Видяхме какво се случи на първия тур на местните избори. Само го загатвам като вижте, епизод. В управлението на процесите има една точка, която се нарича управление на риска. И тази точка Централната избирателна комисия пропусна на последните избори и се наложи панически да отмени машинното гласуване на първи тур. Риск в една дейност винаги има. Нали? Примерно можем да оценим какъв е риска метеорит да падне върху склада, където седат машините. Идеята е как управляваме риска и какви процеси залагаме в картата, която Централната избирателна комисия трябваше пътната карта да изработи по силата на член 213б, алинея 3 от изборния кодекс. Ние от Обществения съвет изпратихме още преди няколко седмици обстойни препоръки за това как да се повиши доверието в процеса и как да се управляват рисковете в този процес. И веднага ще ви кажа как. Първата точка беше Централната избирателна комисия да напише на един достъпен за широката публика, а и за журналистите, език какво как се случва. Но не с витиевати изречения, от които никой нищо не разбира, а конкретика. Второто нещо беше да се приеме онлайн излъчване на целия процес по сертифициране. Такова наблюдение с камери има и именно това наблюдение ДАНС използва, за да внуши, че се е извършила дейност, която може да компрометира машинното гласуване. И третото нещо е онлайн излъчване по зареждането на софтуера в тези 9600 машини, които ще бъдат след това по избирателните секции. Като нашето предложение е двама комисари от Централната избирателна комисия да проследят 24 часа на място, разбирайки, сменяйки се, процеса по зареждането на софтуера в машините, в складовете. Така ще се осигури абсолютна
сигурност в обществото, че това, което е така наречено доверено изградено, т.е. софтуера, който се изгражда под наблюдение и контрол на Централната избирателна комисия, е именно този, който е зареден след това. Само имам един тук допълнителен въпрос и ще продължите. И то е следния. Това решение единство в прерогативите на Централната избирателна комисия ли е? За тези комисари. О, разбира се. Централната избирателна комисия, както тя самата обича често емисари да или комисари, не знам какво казахте, да не знам. Най-висшият държавен орган, който управлява процесите около изборите в България. Разбира се, всичко това, което казваме в прерогативите на ЦИК, да. Няма никаква пречка да бъде направено. Нещо повече. Член 213б, алинея 4, това е оказано за тези членове на ЦИК, които не са чели изборния кодекс, променен в края на 22-а година. Им вменява едно задължение, което те константно не изпълняват в последните два избора, април 23-та и есента 23-та. Какво е това задължение? След като приключи зареждането на софтуера в тези 9600 машини, проектирам се вече няколко дни преди изборния ден, какво трябва да извърши ЦИК? По случайен принцип да изтегли машини от, така да се каже, стоящите готови за изпращане по секции и в присъствието на регистрираните партии и на наблюдатели да извърши последващ контрол на именно какво е заредено в машината. Тоест, виждаме как законодателят много старателно е направил процеса. Първо, имаме удостоверяване на съответствието. Дали машините отговарят на изискване. Второ, имаме доверено изграждане на софтуера. Тоест, за конкретния избор, така да се каже, пакетчето, което ще изсипем вътре в машината, прощавайте за този израз, но го казвам нарочно, налееме, нали? IT специалист казва, беше налееме еди кой си софтуер. Да. Така. И третото, веднъж след като сме го изсипали вътре техниците на фирмата, която извършва тази дейност, проверяваме дали наистина това, което са заредили техниците, е правилно. Ето виждате всички стъпки, нали, вече не говоря за хеш-код. Звучи реалистично и осъществимо. Ма не реалистично, то така се прави навсякъде. Връщам думата на госпожа Дечева, защото тя ви слуша много внимателно и има какво да добави. Разбира се. Наистина, Централната избирателна комисия може да разшири дейността си, за да изпълни изцяло мандата си, но и така, както до момента се провежда на изборите. Не виждам никакво нищо, което да се е случило, което би могло да от тяхната работа да промени резултата. Нещото, срещу което с Стефан сме работили заедно в Обществения съвет много време, но нещото, с което не мога да се съглася, е този голям Big Brother, който прехвърляме прекалено много очакване към онова, което може да запишат едни устройства и към технологията на това как да записват и как ние ще ги гледаме. Но госпожо Дечева, тук отваряме една скоба, обаче ако го нямаше това видеонаблюдение, нямаше да го видим с очите си това, което се случи в няколко секционни избирателни комисии. Ето, за дописване на бюлетини, да. Заключване, дай тук да дадем на този, на онзи. Това беше позитив според мен. Точно така. И тук се връщам към политическият ангажимент и към политическата воля на тези, които и в момента се в Народното събрание. Всяка една секционна избирателна комисия, състояща се от между 7 и 9 човека, всяка една районна, общинска централна избирателна комисия е съставена на партийно-квотен принцип. Тези хора са нашите очи. Тези хора са тези, които би трябвало да бъдат подготвени да защитават интересите на партиите си и те са платени. Нашата страна е измежду тези, които най-много плащат на секционна избирателна комисия. И това за мен е купен вод. Защото в по-демократичните страни, по-назапад и по-насевер, хората участват в тези комисии като гражданска активност. Ние първо, че се избират на партийно-квотен принцип, след това им се плаща много и по този начин едни партии осъществяват своето присъствие. Е, след като го осъществяват, хайде, ако обичате, господа политици, гарантирайте чрез вашите хора, че това не се случва. Защото не може в една, без значение кое е селото и без значение какви безобразия видяхме, защото наистина видяхме. Но това, което сме обсъждали с вас във вашето студио и преди, откакто съществува този Big Brother в секционните избирателни комисии, аз вече не срещам застъпници.
Застъпниците, които преди бяха очите и ушите на политическите партии, в момента си седят вкъщи и на телевизия гледат. Колкото повече неща стават онлайн, толкова по-малко демокрация ще има в процеса. И това е притеснителното, че ние като граждани сме представени от партиите, които са минали бариерата. Те са поставили своите хора, тук вече няма да повтарям по какъв начин и срещу какви наши пари, но те не гарантират вече процеса. Тоест там има сериозен дефицит. И всичките онези разписвания, кой кога къде ще бъде и какво ще наблюдава, не могат да отменят ангажимента на политическите сили, те да контролират процеса. Добре, господин Манов, финални думи, ако трябва да обобщите онова, върху което вие конкретно искате да акцентирате и да насочите вниманието. Ами, понеже така е анонса, машинното гласуване, няма да се спирам върху секционните избирателни комисии, само ще кажа, че българската изборна практика, уви, има изключително много уникалности и една от тях е свързана и с качеството на секционните избирателни комисии. Ако вземем точка по точка всички проблеми, които срещаме, включително и тези 450 хиляди недействителни бюлетини, представете си, това са 450 хиляди души, които са отишли и гласа им отишъл в кошчето. Има общини, в които повече хора са подали недействителна бюлетина, отколкото най-голямата група в общинския съвет е избрана с гласовете съответно. За това решението е машинното гласуване. Защо то е решение? Защото чисто и просто елиминира човешкия фактор, включително пази гласа на избирателя от самия него си да не допусне грешка. Например, като изгледахме в Обществения съвет стотици часове от видеозаписи, в десетки секции си дадахме сметка, че примерно хората допускат грешки, отбелязвайки само преференция, но не и партия. Да. Искам да кажа, че връщането на доверието в машинното гласуване и в изборния процес е едно от лекарствата, което ще даде и повече легитимност на следващието избрано Народно събрание и български представители в Европейския парламент. Благодаря ви, господин Манов, за отделеното време и за това, че се включихте от разстояние в нашия ефир. Госпожо Дечева, вашите финални думи. Отправихте също така вашите акценти, на които трябва да залегне вниманието на Централната избирателна комисия, но и на политиците. И на нас, гражданите. 26 000 машини ще бъдат използвани в Белгия за тези избори. Там ще гласуват не само за Европейски парламент, за Федерален парламент, за парламенти в трите области на Белгия. С машини ще се гласува, с изключение на част от Валония. В една част вече и там има машини. Никой в Белгия не се занимава с това, кой как избира. И там се правят проверки на машините, с това не се занимават. В Белгия се занимават с политиките. Вярвам, че доверието в процеса ще се повиши, когато ние виждаме от нашето лично гласуване по какъв начин политиките се провеждат и как нашия живот се променя. Защото ние имаме нужда да повишим доверието си, даже в собствения си капацитет да гласуваме. И много се радвам, че вие като обществено достъпна до всеки дом телевизия давате възможност да говорим за политиките. А технологиите, убедена съм, че тези, на които се плаща, за това те ще се справят. Те могат. Благодаря ви, госпожо Дечева. Да видим. Да видим. Има още време до самия изборен ден. Тепърва ще влизаме в още по-детайлни анализи след всяко едно решение, което ще ни бъде оповестено от Централната избирателна комисия. Благодаря ви още веднъж. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и стартираме с политическите ни разговори. Между другото, темата за начина на гласуване, рискове, опасенията на политиците, също ще коментираме след минути. Политическата риторика, замислих се, че не винаги е абсолютно адекватна и експертна, именно защото е политическа и всяка една партия в момента се намира в своеобразна неформална предизборна кампания, но тепърва ще видим какво ще ни кажат политиците по този въпрос. Атанас Зафиров от БСП, Мартин Димитров от Продължаваме промяната, Демократична България. След минути ще влязат тук в студиото при мен.